Ти е отново. Како? Колко деца имаш? Две. От кой си? От Борчо. А кой е Борчо? От татко ми. Емо Газо. А аз съм Киро Ледарко от Василево. А аз... А деца на тебе, защото ти? Едното от татко, едното от мен. А защото това ще е от татко? Брайки ми! Саш една жална песня! Да. Саш, ми даш призрани, присъсна пе. Песня от татна е. Един човек срекята не бида, барем една срекята не бида, сини татко, стрекни да не бида, барем еднач, очи да не бида, сини татко, стрекни да не бида, барем еднач,